Нека да си поговорим за Нептун в Телец. Последно, когато Нептун е бил в Телец, е било от 1875 година до 1888 година. И тук става въпрос за една енергия, за едно поколение, които след огромния огън и ентусиазъм на Нептун в Овен, следващото поколение го виждат и казват: не, нас не трябва заземен подход, практичен, материалистичен, прагматичен. За нас ни трябва много буквално, както селско-стопанските животни помагат на човек да си свърши работата, по същия начин всеки ден да се става, да се работи здраво, скромно и всъщност малко по малко, бавно, спокойно, практично да се случват нещата. Без да имаме тази бързина на Нептун в Овен, без да има това нетърпение, тази безразсъдност и кураж. Тук успехите, прогресът идва стабилно, заземено, бавно. Забавено сравнение с предишното поколение, което е Нептун в Овен. В същото време тази практичност, поколението, което е, нали, Нептун в Телец, те го правят по същия начин подхождат към мечтите си, тъй като, нали, като говорим за Нептун, винаги говорим за мечти. Те подхождат към мечтите си много практично. Имат много като стълбичка, като пирамида в главата си, имат план, имат цел. Техните мечти не са по-скоро някакви супер, нали, нереалистични мечти, не можеш да си ги представиш как ще ги направиш, а те са, да, има мечта, може да е малко по-различна от практичните ми цели, ежедневните ми цели, но аз знам как да стигна до там. Стъпка по стъпка, малко по малко, с много здрав труд, с много здрава работа и учение, и всъщност това, което те правят, е, че те следват мечтите си по начина, по който е тяхната енергия. Нали, практично, стъпка по стъпка, бавно, и това, което, с което това поколение са известни, Нептун в Телец, е с това, че те успяват да анализират, интерпретират мечтите и сънищата, и всъщност те се опитват да намерят тази енергия, която се опитва да намери практическата причина да се случва нещо. Да виждаме тези символи, да виждаме тези знаци. Нали, каква е реалната, практичната причина на това съобщение, на това, което се случва. Много една заземена енергия. Тук обаче едно от най-негативните правления на Нептун в Телец е, че може да приоритетите да бъдат много свързани с тази земна енергия. Всичко негативно, което може да сетим за земната енергия, и това е, че Нептун в Телец може да приоритизират материализма пред прогреса, пред усъвършенстването, духовността дори, материализма, богатството, това да бъдат материално добре, е много по-ценно, много по-търсено от това да бъдем духовно, емоционално, психически добре. Дали е защото те имат чувство, че нямат и заради това го правят, за да могат да бъдат материално добре, или просто искат да успяват да запазят всичко, което имат. Нептун Телец също така, Телец е свързани с традицията. Така че това е едно поколение, което връща тенденцията на мода да бъде традиционно. Да пази традицията, да пази традициите, това, което е било, семейната история, човешката история. Така че тук имаме много така силна наклонност на хората с Нептун в Телец да бъдат традиционни, това е думата, традиционни, да
се опитват да я запазят и в същото време да я... да я вкарват в... Нали, както говорихме, Нептун е много свързан с изкуството и особено с филмите и с музиката, така че Нептун в Телец е поколението, което ще вкарва традициите и човешката история в изкуството. В същото време това е поколение, което ще правят изкуство, което е много... Телци са много свързани с всички наши сетива, така че това е поколение, което прави и... тенденцията е да прави много естетическо, красиво изкуство. Тъй като има окол за изкуството. Няма да бъде шокиращо, няма да бъде ексцентрично, няма да бъде илюзиорно. Ще бъде изкуство, което е много естетически красиво, издържано. Нещо, което изкуството може и да се докосва до тази земна, практична енергия, реалистична енергия, която телците притежават. В същото време, нали, когато говорим, че те работят здраво и скромно и спестяват и така нататък, нека да не забравяме, че телци, тази енергия е енергия, която се грижи за себе си. И енергия, която обича качеството, а не толкова много количеството. Така че тук имаме една любов към лукса, любов към изискаността, към това всичко най-хубаво, за да може да накара сетивата ни да пеят, нали, душата ни да се радва. Така че това отново е поколение, което може да вкарва това в филмите си. Хем да бъде нали, прагматично, заземено, в същото време обаче изискано. Качеството е най-ценено. Начина, по който са изработени нещата, е много ценено. И това може да бъде много вкарано в изкуството и в начина на мисленето на хората от това поколение с Нептун в Телец. Нека продължим с Нептун в Близнаци.